Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как да си направите дръмбъс, с помощта на който вашите ударни ще засвирят малко по-стегнато и стабилно. Сега ще ви покажа, тук съм направил един дръмлуп с един бас. Това е самия дръм. Рутнал съм си каналите, на каналите дръмовете. Маркираме ги. Даваме root distrack only на 9-ти канал. Пишеме си drumbus. И тук мога да си го отцветиме в друг цвят, за да го разпознаваме кой е drumbus-а. И гледаме, че всички ударни свирят в момента там. Сега като за начало може да пробваме да сложим максимус. Така малко ще ви го разпъна да може да виждате по-добре. И почваме едно по едно да слушаме. Спираме баса да не се чува. Тук справяме лека компресия на самите ниски. Даваме ги изцяло моно тях. Тук включваме тресхолда на сатурацията да видим дали има някаква разлика. Ето тук надясно е по-пънчово като чили. Ще дам силинга нагоре. Така, сега преминаваме към мид секцията на ударните. И гледате къде са най-ниските, най-тихите звуци от целия дръмлуп. Някъде тук. Справяме пак компресия лека. Включваме сатурацията. Даваме тук стереото леко в ляво, на 10% може би. Тук отиваме вече към високите. Давам стерео сепарейшън на 20% към стереото. Спираме солото, отиваме на мастера и слушаме сега. Така е без максимус. Така е с него вече. Без него. С него. Виждате колко обира от пиковете. Това, което направихме тук на всеки един канал. Тук вече като пусна сатурацията мога да си дигна силинга някъде на 6 децибела. И отпре гейна да усиля малко.
Пускаме и баса да чуем. На баса ще му сложим един soft clipper. Сега тук имам два канала, които съм си направил. Едното е sidechain канал, което го ползвам хем да ми прави sidechain на мелодии, хем го ползвам като transient shaper. Пращам се, да кажем, само кика там и клапа. Ето така. Сега го намалявам до 0 и започвам леко да усилвам. И виждате каква е разликата. Спирам, нали, първо ще пуснам без него. Така е с него. Като тук този канал е много простичък. Има едно EQ, резнал съм ниските. Тук има компресия на този лимитер, на втория лимитер има гейт. И виждате, гейта хваща само пиковете на звуците. Самите транзиени опашките не ги хваща и така прави звуците доста по-криспи. Ето така е до край. Ние не искаме да бие в червеното, намаляме си ги да е приятно за ухото. Тук на хатовете съм си махнал малко от високите. Освен Maximus може да сложим и Fruity Fest Distortion. Като си правите леки настройки. Сега може да се намалеме малко от миксера самия drumbus. Отделно мога да се сложа и един soft clipper. Самия drumbus може да го пратим и към друг send канал, който съм кръстил drumverb. Тук ползвам reverb. Ето така. Като тук на този канал имам boot overdrive distortion. Имам си reverb. Имаме едно EQ. Тук може изобщо да оставите да няма високи. Нещо такова. И тук вече на лимитера си правя sidechain. Избирам drumbus-а. Ако искате пък да стане малко по-интересно, тук от иконката с часовника долу, която е, правите на 10 милисекунди. И самия ревърб става като... Има малък дикей, забавяне. Ето така, на 10 милисекунди мисля, че е добре. С
Сега тук на 12 ще си направим нов сент канал. Drum Sent. Ще си го кръстя. Намаляме го, защото влиза доста от сигнала на дръмбъса. И тук мога пък да си направя малко по-агресивна компресия. Избираме си компресора на SSL. Ето нещо такова. Без него. Така е с него. Намаляме си леко снеерите. Сега в нашия случай имам и снияри клап. Клапа мисля да го преместя от часовника с 8 милисекунди. Даже само много. Ще пробвам с 5. С 3. С 3 мисля, че е добре. Така е без ефектите. Така е с ефектите. Като ревърба може да го смъкнете доста. Отделно на самите канали може да се слагате ревърб. Ето така. Избираме се. Еми, мисля, че това ще е урока за днес. Дано да съм ви показал нещо полезно. Бъдете живи и здрави и очаквайте скоро следващия ми туториал. Лек ден на всички!